se štene. Световният център ЮНЕСКО писа като нематериално културно наследство на света мисионарството и то от тук, в мисионарското село Българи.
трябва да си някакви причини да ни запали. Ето човек тук като да минава. Браво! Минава това и края, да. Ма стайте мините! Погледам се, погледам. Ще ти пада. Еми, гуми! Браво, трябва! Пари ли? Пробвай! Нищо не усетим! Браво, Дандура! Картон ли това? Да! Имаме комьо! Да е! Мапкайте ми иде! Имаме два унитрални! Как ти избори характерта? Минават на бърде! Това е емоцията, бе. Ни трябва ни сценарий, гей господа. Има вярно. Ни дадахме за комбинацията. Да, да, да. Сценарите, оправи. Кой ще вземе линейката?